към зимните ни курорти. Лавина уби гръцки турист вчера в Боровец и затрупа за кратко приятелите му. Според информацията на Планинската спасителна служба, групата от скиори и сноубордисти е карала в рисков район извън пистите. Както винаги в такива случаи, версиите, кое точно е довело до инцидента с фатален край, са различни. Повече обаче сега по темата и за това как и къде да внимават туристите в планините, ще научим от Антон Чавдаров. Тони, здравей! Здравейте, здравейте. Аз съм заедно с хората от Лавинната асоциация, Българската лавинна асоциация. Това са Анди, Русица и Александър. Здравейте. Първо, Анди, да започнем, може би, с този инцидент от вчера, тази трагедия. Може ли да кажем, че тази лавина е била изненадваща предвид условията или такива неща в момента трябва да се очакват от всеки, било то подготвен, опитен, неподготвен? Или неопитен? На всеки може да се случи. Ние предупредихме миналата седмица, че след дълъг сух период вероятността при обилен валеж или силен вятър, което беше вчера и онзи ден, почти през целия ден, има възможност за, има вероятност за лавини. Имало е подценяване на ситуацията. Не са били опитни хора, но и опитни хора могат да заразят по същия начин. Тази лавина не е там. Тази планината си е там винаги била и там са падали лавини, помня ги от детската си възраст. Така че не е изненадващо и мястото. Най-вероятно има поне 2-3 грешки са допуснани, групови, карали са заедно, доколкото знам. Нали? Това допринася за трагичен инцидент. Ако се спазват правила, нормални за поведение в планината, е възможно да се избегнат фаталните краища. В този случай късметът е спасил двама, мал шансът е убил един. Така излиза общо взето. Точно така. Така се спасяваш с късмет в лавина. В лавината не може да разчитаме на късмет. Особено при лавина... Няма, пак не може да разчитаме на късмет. Това всеки път ще го повтаряме. Но въпреки това, докато не извадим човека от уравнението, винаги ще има инциденти. Ние присъстваме в планината. Случва се, за съжаление се случва. Нека уточним сега нещо. Вашия бюлетин ежедневен, който издавате, той важи само за района на над Банско, нали така? За момента и все пак важно е да се каже, че и курорта подкрепят този бюлетин, защото това е важно за безопасността на всички, на туристите. Както се казва, възможно да има инциденти, но намаляваме риска доколкото можем. Този бюлетин е само за района на Банско, тъй като тук се правят обследванията на снежната покривка. Тя ежедневно. Е да, ежедневно. Различно е на Добринище, отсреща в Рила, нищо, че е близко. Тя и в самата Рила може да има 3 различни ситуации от лавинна гледна точка. За съжаление, сме с много малък екип и има нужда от повече данни. Идеалният вариант е да имаме във всяка планина. И на Витоша, и на Рила, на няколко места. Тук, Добринище, това е най-добрият вариант да има, но това изисква ресурс, както финансов, така и човешки. И не е лесно. Трябва подкрепа по-сериозна. На фона на туризма, който се развива, особено зимния в нашите планини, това би била една съвсем малка капка като ресурс финансов. Вижда се колко важна всъщност е вашата работа и затова ми се ще да подчертаем как функционира лавинната асоциация. Вие сте... Това е лавинната асоциация. Вие тримат. Да. На абсолютно доброволчески начала ли сте? Да, на абсолютно доброволчески начала. Не само това, не само, че ние безвъзмездно даряваме работата си и времето си. Инвестираме в екипировката от лични средства, инвестираме в сайта от лични средства, инвестираме в полигона, всичко, което се налага като инструменти, защото това също е свързано. Много неща трябва да поръчваме от чужбина, тъй като ги няма в България. И всъщност, общо взето разчитаме на нашите лични средства и на частни организации, които харесват това, което правиме, които виждат това, което правиме и решават да дарят и да подкрепят, както и частни лица, хора, които ни следят и ползват от нашия бюлетин и смятат, че това, което правим, наистина допринася за безопасността и за спасяването на човешки животи. За съжаление, все още нямаме достатъчно спонсорства и достатъчно подкрепа, а от държавно ниво нямаме никаква за момента. А ще ли ви се да се разширите дейността си? Да има бюлетини за Рила, да има бюлетин за навсякъде. Имате ли това желание, ако държавата ви помогне по някакъв начин? Защото виждаме, че тук в случая от вчера, може би, по-добрата информираност е могла да предотврати всичко това.
Ами, да, със сигурност бихме искали. Ние създадахме тази асоциация, тъй като загубихме много приятели в лавини, в условията тук. Пирин е изключително комплексен терен, а затова решихме и тук да стартираме. Проблемите се получават изключително много, защото България е малка. Всеки от града навалява сняг, спортисти искат да излезат в планината, искат да се пуснат. И когато нямат информация какво е било, много от тези инциденти могат наистина да бъдат предупредени, защото хората идват в планината, те не знаят какво е било вчера, не знаят какво е било онзи ден, не са видели духало ли е, колко е новия сняг. И тогава даже хора с опит, хора, които разбират, могат да попаднат в такава ситуация. Така че да, ако имаме ресурси, бихме го направили за цяла България и смятаме, че това ще допринесе за туризма, за това курортите да функционират по-добре, за безопасността, не само на скиори. Говориме за зимни туристи, говориме за катерачи, говориме за всякакъв вид хора, които се наслаждават на зимната планина. Но трябва подкрепа и на финал, за да сме полезни, Анди, за днес. Какво показа вашия поглед тази сутрин на обстановката? За днес могат да видят всички в Avalanche.bg какъв е бюлетина. Степента е с една по-ниска от вчера в високата част на планината, но това не трябва да е успокояващо. Това е най-критичната степен 3 от 5, в която няма спонтанна дейност, почти не се забелязва и при навлизане на човек в склона, при грешен избор на линия и място, въобще терен, може да се получи лавинен инцидент. И това важи за тук, за Пирин. Да, тук са нашите наблюдения, за тук може да дадем и не забравяйте, че бюлетина е с 24-часова давност. Да, много важно е, следете го всеки ден, за да сте информирани и за да сте в час с всичко, което ви очаква в планината. Тони, благодарим ти, дано да няма повече инциденти в планината. Такава е прогнозата за лавинна опасност за Пирин през следващите 24 часа. Следете всяка една информация, пък ако решите наистина да отидете в планината и да се насладите на зимните спортове. Сега, след малко, уважаеми зрители, ще си говорим за това, че съдийската колегия на Висшия съдебен съвет изслушва Борислав Сарафов, временно изпълняваш длъжността главен прокурор, и Николай Стайков от Антикорупционния фонд за онзи така станал известен частен клуб за магистрати след показния разстрел на Мартин Божанов, нотариуса. Предстои да разговаряме по темата и в студиото, така че останете с нас.